И здравейте хора! Ето го там, третия, но не искам да става. Заедно бавиш с момиче с играчка. Дано нещо адекватно. Аз искам кукла. Не съм сигурна трябва да е кукла. Аз съм рисуване или балон? Чакай, стойте хора, няма как да е кукла, защото аз дори не го накупах в магазина. Просто го взех. Аз не затворих там. Края. Това е фенерче! Как гочи. Хора, между другото не са чак толкова... Ама момчето седне. Верно, той е синьо. Голяма работа. Преди между другото бяха по-готини, сега са по-тъпички, но... Колко му дава? Аз 10 от 10. Аз му давам 5 от 10. Аз 10 от 10. Заебалото е много вкусно. На заебалото е 9 от 10, на това 7 от 10. Аз на това бих му дал 5 от 10, а на заебалото му бих дал 10 от 10. Те не свети много, ама това пък какво очаквам. Защото е слънце. Да прави. Ами хора, му абонирайте се и Хора, преди буквално имаше по 2 играчки. И аз ще заю баю. Аз преди Той това, сега има. преди имаше по 2 играчки, но този път сега аз винаги се моля да има, ама няма. И да. Как ти мама бях? Преди имаше на всяко второ. Аз още предпочитам да я бая суп. Аз с лук и с цареца. За 1,90 това. Поне имаш това. А това вътре какво е това? Бачи умрения фанер хора. Аз хора. Какво може да? И хора, правим чен. Много е яко. Не знам. Зрънчето е яко. Ако имате късмет, че ви се падне по-яко нещо. И да. Това преди на лава бер мечка, ама не знам, говоря. И да, хора. Мразете го, бер с душата си. Чао!